И какво става, печай? Като цяло мога да цъкнете един абонат на... Да, просто се абонирате и харесате новото видео, което ще кача са. И какво става, хора? Аз съм Александър и вие отново сте тук с мен. И днес ще играме Майнкрафт. И както може да видите, това е сезон 2, епизод 1. Добре дошли. И да, добре дошли в сезон 2, епизод 1. Цяло, вижте. Вижте какво си намерихме тук. И да, днес като цяло ще играме самата Майнкрафт. Така че, нека да започваме. Окей. Другото нещо, което мисля да направя е да си наберем дърво и да направим някъде тук къща. Но преди това трябва просто да си така вземем овчици, защото ще ни трябва легло. Така че, първо нека да убием овците, които са тук. Да, ела. Не мога да убия хора, нещо ми става днес. И да, при малко качех и епизод на последния епизод на сезон 1. И да, тук си бях сложил ваната. Сори за това. Добре, нека си вземем сега и прасенцето, което е тук, да го убиеме. Къде си, бе, бро? Къде си, бе? Умираш. Добре. Готово. Сега нека да подредиме тук нещата. Добре. Нека да ходим за дърво. Така казано. Да си вземем дърво. Някъде по-близо има само едно дървче. Ужас. Добре, значи е там. Ще ходим в гората. Ще гледам да си направя къщата по-близо до равин. Защото равинът, който е там. За да може да вземем някакви материали от него, каквито и да са. Добре, започваме да цепим дървото. Добре. Започваме. Чакаме. Надявам се интрото да е готино, да се чува, просто защото не е малко време, нали? Добре, ето тук също има едно интро. Аз пък интро дърво. Не знам какво ми стана истина днес. Не знам кога ще има отново мини стрим, в който ще играем две игри. Сигурно няма да е скоро. Мисля вече да качвам по едно видео на ден, просто е така. Така че това ще е последния ден сигурно, в който качвам две видеа. Но да. Добре, започваме. Сега, нека да... Окей. Окей, чакаме сега. Готови сме. Добре, сега вече, след като направим тия неща, сега отиваме на там, към равина да си направим къщата. Не за друго, аз вече казвам защо. Окей, пичага, ела тук, ще ми трябваш.